Международен екип от учени и експерти започва работа по изготвяне на картата на разпространението на местообитания и видове в защитените зони в българската част на акваторията на Черно море. Основната цел на проекта е завършване на мрежата Тура 2000 в морска среда в съответствие с изискванията на директивата за местообитанията. Предмет на проучване и оценка са 7 типа морски и крайбрежни природни местообитания, два вида китоподобни и два вида риби. Видовете морски бозайници са афала и морска Съобщават от изпълнителна агенция Черноморе. Общата стойност на проекта е 11,7 милиона лева, от които близо 10 милиона са предоставени от Европейския фонд за регионално развитие, а останалите са национално съфинансиране. По график всички дейности трябва да приключат до 30 ноември 2023 година.